Ние ще покажем едни по-нестандартни габиони. За първи път правим подобно нещо. Габиона в принцип с нормален размер 50 височина, 205 дължина и 30 ширина. Клиента ще терасира част от имота си. Използвани пана FI 4 мм, 10 на 10 отвор, сглобени с скоби, като ще си пълни през капака. Нестандартното е, че клиента има много ситен камък, има кариера до него и оттам иска да си вземе камък, тъй като му е по-евтино и по-лесно самото пълнене. Иска да има ситна мрежа, която да спира и камъка. В случая тя е пак електрозаварена, 12 на 12 мм, FI 1.4 се води. Наредена по всички страни. По принцип сме имали подобен случай. С клиент от Перник му правихме една подпорна стена и му докараха много ситен камък и той служи рабицова мрежа тогава, която е и два пъти по-евтина, но и два пъти по-тънка е. Но този клиент си държеше на тази. Взехме му два топа, изрязахме. Първоначалната идея беше той да си я слага, но нямаше как да е затворен самия габион, а и отделно много трудно щеше да му е самото слагане. Успяхме да я сложим и затова е така добре изпъната, тъй като я свързвахме директно, както свързваме габиона с скобите, хващахме и нея. Дъното няма такава, за да може пък ситния камък да му подравни самия габион. Изсипва с кофа и до там. Трудното беше, освен самото сглобяване, беше и поставянето на обтигачите, тъй като самото око на тази мрежа е много малка и много трудно ги поставяхме и отделно много трудно после ги стискахме, за да ни падат. Отиваме да го оставим. Донесъл съм го тук просто на друг фон малко да изпъхне. Оставяме го и заявката му е готова. Чакаме го утре сутрин да дойде да си ги натовари. Ето, има 14 бройки готови и остатъка от мрежата, тъй като ние не работим с такава, си му я връщаме, а на него си му трябва за други неща. И така, работим.